Започват новините. Мес мен Галин Иванов, здравейте! Маскирани и въоръжени опитаха да оберат пощата в Видин. В трезора са постъпили около 1 милион лева, предназначени за изплащането на пенсии. Чисто чудо е, че парите не са отмъкнати, а причината е, че крадците не са успели да разбият помещението, в което се намират. От днес пенсиите ще почнат да се изплащат своевременно. И към този момент извършителите обаче остават неизвестни. Трима маскирани проникват през задния вход на пощата. Успяват да вържат охранителя, който е на смяна. След това се опитват да разбият и трезора, в който са парите за пенсиите. Около 1 милион лева. По една щастлива случайност, грабежът е да останал недовършен. Случаят стана повод за критики към организацията на охраната в Централната поща в Видин. Портиер, който е към пощите, и охрана външна фирма. Ужасяваща безотговорност от страна на Български пощи при съхранението и опазването на средствата. От Български пощи обаче заявиха, че всички мерки за охрана са взети. Значи Български пощи категорично заявяват, че са спазени всички изисквания за охрана. Всички предписания на наредба номер 6 за охрана на МВР и резултата е, че не са успяли да откраднат сумата. Фирмата обаче работи чрез соцсистема, а служители твърдят, че до сега не се е прилагала по-специална охрана. Когато има такава огромна сума, каквато е около милион, ни казах от прокуратурата, не се ли налага по-сериозна охрана? Не предполагам, да. То по принцип навсякъде е затворено, заключено. То имало разбиване, имало... По време на опита за грабеж не е имало свидетели, има обаче записи от охранителни камери, които те първа МВР ще анализира. А има ли версия, че е имало и вътрешен човек? Да работим по всички версии, разбира се. През целия ден бяха разпитвани служители, включително и касиерката, която има пряк достъп до финансите в пощата. Само няколко думи. Завързаният с белезници охранител е в шок от случилото се и е прегледан в болница. Протест в самосковското село Ковачевци. Близки на убитото в петък 8-годишно дете поискаха справедлива присъда. Към тях се присъединиха и жители на селото. Дъждът не спря роднините на убитото момиче и те за поредна вечер поискаха справедливост. За тежкото престъпление е задържано 15-годишно момче. Повдигнато му обвинение за умъртвяване, при това по особено жесток начин. Според разследващите, в петък след обед той е удушил 8-годишното момиче. След като родителите разбират, че е изчезнало и подават сигнал в полицията, 15-годишният младеж дори се включва в акцията по издирването. Затова близките на жертвата са категорични, че той трябва да понесе най-строгото наказание. Там да излиза оттам. Той ми уби детенцето. Как ще живя без това детенце? Че протестираме, докато не взима доживотна присъда, защото той не заслужава свобода. Той не заслужава след 20 или след 30 години да излиза от затвора. Семейството на момичето твърди, че няма информация за хода на разследването, за разлика от роднините на обвинения. Никаква информация нямам от МВР. Нищо не ни казаха. А има информация престъпника, майка му. Има информация, всичко, което става. Кой подкрепят това? И как да не протестираме? Ще протестираме не само тук, и в София ще се протестира. В протеста с искане за справедливо наказание се включиха десетки жители на селото. За кратко те затвориха пъти от Самоков за София, като се образуваха и колони. А първото дело изобщо в страната за това, че си организирал протест, тръгна от Видин. В абсурдната ситуация се озова лидерът на протестите за чист въздух през миналата година Малин Младенов, който заедно с група жители на Дунавци блокираха пътя пред свинефермата, от която се носила непоправима миризма в града. Подробностите следват. Малин Младенов е подведен под наказателна отговорност заради това, че е организирал масов протест през миналата година срещу частен инвеститор, който отглежда свине. Тогава хората настояваха работата на фермата да спре заради непоносимата миризма. След последния протест обаче кметът на градчето подава сигнал до главния прокурор, в който описва, че протестиращите са искали да блокират главния път Е79, а организаторът на сила ги завел да протестират. Сигнала на кмета на град Дунавци говори много.
първо, каква личност е кмета на град Дунавци, второ, какво е неговото ниво, трето, каква е обстановката в България, т.е. как един кмет, който твърди, че е близък с главния прокурор, пуска сигнал до него и на този сигнал се реагира в много кратки срокове и ми се завежда дело. Според кметът на градчето обаче сигналът, който е подал, е провокиран от оплаквания на граждани, които били блокирани на пътя, въпреки че тогава протестите бяха блокирали работата само и единствено на инвеститора. Поред мен всеки един, който прави нарушение, трябва да си получи заслуженото. Аз съм убеден, че хората бяха подведени, голяма част от тях. Така се стига до дело преди дни във Видинският районен съд, където Малин е оправдан, но прокуратурата може да обжалва в 14-дневен срок. Знаем, че ние трябва да живеем нормално и че трябва да живеем в правова държава. Да дишаме чист въздух и законите да се спазват от всички. Светослав Славчев е адвокат по наказателно право от години. Твърди, че подобно дело в съдебната практика е прецедент. В зората на демокрацията беше създаден един член 174А с две алинеи. Именно по алинея 2 от същия текст бе повдигнато и в последствие внесено обвинителен акт срещу Малин Младенов от град Дунавци, за това, че в нарушение на закона за митингите, събранията и демонстрации и манифестациите е провел манифестация в град Дунавци, която не е била разрешена по съответен законов ред. А самият закон пък влиза в остро противоречие с конституцията на страната. Конкретно е член 43 от същата, тъй като е прият преди тя да влезе в сила и силно ограничава правото на протест на гражданите, което се гарантира както от конституцията, така и от конвенции, като например Европейската конвенция за правата на човека или Всеобщата харта за правата на човека. Въпреки всекидневните протести в цялата държава, до сега организаторите са отнасили единствено актове за провеждане на масови демонстрации. Например, преди няколко години на многобройния протест за магистрала до Видин, който блокираше за часове главния път, организаторите бяха глобени многократно. С глоба се здоби и настоящия кмет на Видин и депутатката от ГЕРБ Росица Кирова, качеството им на организатори. Съдебната зала обаче нито един от тях не влезе. И към разпространението на коронавируса в страната, под 1% са положителните проби за COVID-19 у нас. През последното денонощие 47 са новите случаи при направени 5601 теста. Разпределението по области по настоящ адрес на лицата е както следва. Варна 8, Велико Търново 2, Видин 1, Враца 1, Ловеч 3, Пазарджик 1, Перник 2, Плевен 2, Пловдив също 2, Смолен 6, София 3, София град 12, Стара Загора 3, Шумен 1. По данни на един информационен портал, още 7 души са загубили битката с болестта, а 31 са оздравели. В болница остават 2613 души, като 287 от тях се лекуват в интензивни отделения. Над 1 милион и 464 хиляди са поставените дози ваксина към момента. През последните 24 часа са поставени 4929. 624 140 души са завършили вакцинационният цикъл. И към любопитните теми приключи 11-то издание на Международния фестивал Гергьов ден в Антимово. В четвъртък жителите и гостите на селцето имаха възможността да се насладят на тройна доза фолклор, вкусни местни манджи и много настроение. Фестивалът завърши с зрелищно огнено шоу и заря. Усещането да държиш българския трибагреник. Как се чувства? Възхитен. Село Антимово, това, да, това са местните ястия. Разкажете ни за тях. Ами, това са местни ястия от времето, когато нашите баби са съществували. Това е направено сърмички с лозови листа,
а също така и с зелев лист и пълнени чушки. Властта поначало много обича хубави неща. Ядене, пиене, веселие, защото това е част от живота. Така е. И аз сметам, че и с този фестивал Видин наистина се превърне в традиционното място в България да се случват такива неща под агидата на читалищата, на различните общности от трите съседни държави. Извинявайте, че си намествам очилата. Няма това. Защото хората не се променят. Те си държат традициите в душата и в сърцата и всички тия гозби и манджи са абсолютно прекрасни и ние можем да се гордеем, че живеем на едно от най-райските места на планетата Земя. А след една година пауза в Дунавци се проведе традиционният панаир на града. Той бе официално открит от кметовете на Дунавци и Видин. По време на словото си към хората, доктор Цветан Ценков съобщи, че проектът за водния цикъл на града е готов. На панаир, като на панаир, освен... Успяхме да направим проектите за водния цикъл на Дунавци и дай Боже да почнем изграждането на канала, да намерим възможности, след като на 11-ти нашите съграждани изберат новото народно събрание и новия парламент, в Дунавци да почнат да се случват нещата. Сега с изграждането на магистралата, за която пак усещам, че има някакво напрежение и да не дава Господ, аз ще бъда инициатора, който ще ви дигне в протести, във всичко, само и само да се случи това нещо, защото повече от 50 години Видинския край, Дунавци, видинчани, всички населени места очакват да имаме пряка, бърза връзка до София. И към времето днес над Южна България ще има значителна облачност, а около и след обяд над Северна ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд, придружени от грамотевични бури. На места в Югозападна България и Родопите валежите ще са значителни по количество. Има условия и за градушки. Без валежи ще са в крайните североизточни райони, където ще има предимно слънчево, а при вечер и над останалата част от Северна България валежите ще спрат и облачността ще намалее. В Южна България явленията ще продължат и през нощта, срещу вторник. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. Над планините облачността ще е предимно значителна, след обяд купесто и купесто-дъждовна. Ще има краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд, придружени от грамотевични бури. В Рило-Родопската област валежите ще са интензивни по количество. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури на 1200 метра ще са около 15 градуса, а на 2000 метра около 9. Още на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега, добро утро, Северозапад продължава.